Първата група наши деца, които ще заминат за България, се отправя към влака. Без обувки, направо боси, дрипави, но в очите им свети радост, защото ще идат на непознато място, където ще намерят топло огнище и братска грижа. Санитарният влак вече ги чака. Грижливите ръце на българските сестри им помагат да се качат във вагона. Явно също така ще бъдат приети и в България. А майчинската целувка на доктор Димова сигурно ги кара да си спомнят за своите майки, които повечето от тях са загубили. Жителите на Ниш и околностите отиват на гарата да изпратят нашите деца. Веят се знамена. Високо се издигат плакати с лика на Тито. Миле Мандич поверява децата на братския български народ. Доктор Екич изразява надежда, че нашите деца ще намерят в България топъл прием. Доктор Мичев от името на Българския помощен комитет приема децата. Доктор Рачо Ангелов казва, че българската народна младеж с нетърпение очаква малките югославски гости. Баба Мика, председателка на организацията на сръбските жени в Ниш, възкликва: вече няма да има граници за сърцата на българския и югославския народ. На добър час, деца! Довиждане! Много поздрави на новите ни братя и сестри! Лек път и не забравяйте да пишете. Във влака е топло и приятно. Храната е добра, отново сърдечни грижи и внимание. Влакът с югославските деца пристига на Софийската гара. Генерал Благой Иванов, заместник министър на войната, посреща децата. Членът на младежката комисия поздравява децата с добре дошли. Представителят на Югославия благодари за сърдечното посрещане. Отправяме се на път за Южна България. И в Пловдив сърдечно посрещане. Народът обгражда нашите деца с любов и съчувствие. Пловдивската семинария е домът за нашите мълчугани. На гара Раковски, сред останалите, посреща децата и баба Стоянка, майката на доктор Ангелов.
А в Хасково посрещането е и с музика. В Плевен стотици майки, младежи и деца са дошли на гарата да посрещнат малките гости. Всяко дете получава подарък. Влакът продължава пътя си. Нахранени, стоплени, заобиколени с нежни грижи, децата се чувстват като народно място. В работническия град Габрово много хора са дошли да посрещнат нашите деца. Перонът е пълен с майки, ученици и войска. Малкият югославски оратор им благодари от свое име и от името на другарчетата си. Нашите пионерчета се целуват с българските септемврийчета. Подполковник Мичев и другарят Иван Перич предават децата на габровските майки. В София